Интересен е този, пъзел от човешкото тяло. Всъщност човека е един пъзел, Да, реално. и нашите решения са този пъзел. Да. Така го виждам аз. Това, което вземем като решение, си го слагаме в нашата картина. Здравейте! Вие сте с подкаста ПОВ 6 гледни точки. Това е нашия проект, подкрепен от Столична община и галерия Б61, в който представяме 6 млади и много красиви български скулпторки. Здравейте! Представям ви гледна точка номер 6, Цветина Здравкова. Здравей, Цвети! Здравей, Яна! В началото на нашия разговор искам да те питам как едно толкова крехко създание реши да се занимава с скулптура, която е един доста тежък занаят. Това по-скоро е благодарение на учител в гимназията, който още от първия час успя да запали цялата група. И така продължихме цяла година. Дори мога да кажа, че вече колегите, които не се занимават с скулптура, продължават да се интересуват благодарение на тази искра, която имахме. Да, това е много важно. Да. Някой да запали искрата. А ти, какво ти дава скулптурата като изразни средства? Какво можеш да изразиш чрез нея? Откъм изразни средства смятам, че е доста богата и точно материалите, които са едва ли не безгранични. Може постоянно да се експериментира, да се комбинират и текстури и общо взето всичко. Това ми харесва. Богатите изразни средства. Да. Какви теми те вълнуват? Какво искаш да кажеш чрез твоите скулптури на публиката? Темите, които ме вълнуват, са както и личности, така и обществени. Такива теми развивам, като водеща тема при мен е комуникацията. Как тя влияе на нашите връзки, какво става неизказано, дали намират нашите чувства израз. Общо взето връзките, как нашите желания отговарят на тази динамика. Това са моите теми за сега. Всичките работи, които до сега съм правила, са в тези теми. Да. Ти каза, че скулптурата за тебе притежава безгранични вариации от към теми и материали, но все пак кои са твоите любими материали, с които най-добре можеш да се изразяваш? Нямам любим материал, тъй като смятам, че е много важно да се надграждаме. Като изпробваме различни материали най-вече, защото така самите ние се обогатяваме, придобиваме опит, пък и както се казва, палитрата ни от възможности се разширява. Това е основното, пък самия материал не е само материал. Той е част от скулптурата и е важно да помислим и за него, тъй като и той влияе на зрителя. Как протича процеса от идеята до готовата реализация при тебе? В смисъл, идеята ли подсказва материала или материала подсказва идеята? Те вървят заедно. Процесът е дълъг и смятам, че няма как да имаме идея и вдъхновение от нещо, ако в себе си не го носим. Твоите работи за нашата изложба са доста интересни, изпълнени са в теракота, много грабват веднага вниманието. Какъв беше процеса на тяхната реализация? Как се появи идеята?
Самата идея се появи, може би, преди да разбера за проекта. Може би Да. няколко месеца по-рано и много се радвам, че нали, ми даде възможност да я реализирам. Бях решила точно с глина да работя, тъй като не съм работила досега с този материал и ми беше интересно. Изхождам от друга работа, която пак е с пъзел, но вече исках да включа и човешкото тяло по някакъв начин. Разработвах различни варианти, първо в главата си, след това като малки макети, но не бях доволна от резултата, така че реших, че ще направя пробен вариант като релеф и всъщност ми хареса. Така остана. Исках и триизмерна работа да има, но вече ще да е доста по-сложно. Да, самата тухличка трябва да има и от двете страни част от човешкото тяло. Но може би за в някой бъдещ проект. Естествено. Да. Това може да се доразвие. Интересен е този, пъзел от човешкото тяло. Всъщност човека е един пъзел. Да, реално. И нашите решения са този пъзел. Така го виждам аз. Това, което вземем като решение, си го слагаме в нашата картина. Да. Имаш ли така, как да кажа, айде не кумир или художник, автор или движение художествено, което е твой вдъхновител, от който се възхищаваш? Както по-рано казах, смятам, че вдъхновението идва отвътре и понякога е нужна една малка искра като идея или образ или творба на автор, която да е последната капка и вече да ни даде нова посока, в която да работим. Като любими автори има такива, които харесвам, но един най-любим не бих могла да кажа, тъй като от всеки мога да взема по нещо и да го приложа. Да те вдъхнови допълнително. И последно, искам да ми кажеш, смяташ ли, че настоящия проект, подкрепен от Столична община, по някакъв начин те обогати като творец, ти помогна, разшири кръгозора ти? Даде ми възможност отново да работя с момичета извън на телето, вече в по-професионална среда, което смятам, че би отворило много нови врати и възможности за нас. Дори по-отделно или като група. Да, защото е странно да се видите отново извън академичната среда. Всеки е тръгнал вече към и сега вече посока. се явявате завършени автори. Да. Естествено в началото на своя път, но вече сте сами с публиката. Да. Вълнуваш ли се от срещата с публиката? Вълнувам се, тъй като може би ще видя познати и непознати лица. Да. Ще ми е интересна реакцията на цялостната изложба и конкретно върху моите работи. Да. Цвети, ти живееш в Германия по стечение на обстоятелствата с твоето семейство. Може ли да ни кажеш, има ли разлика между тамошния художествен живот и тук? Мисля, че има. Там може би е по-активен и има моменти, в които там е по-добре за развитие, тъй като самата сцена е по-голяма. Но разбира се и тук може би конкуренцията пък е по-малка. Винаги има и плюс и минус. Берлин е интересно място, винаги се случва нещо. Стига да имаш време, е хубаво да се разглежда и да се участва в събития. То е един от големите мегаполиси на изкуството, така че искрено ти завиждам, че имаш тази възможност. Благодаря ти, Цвети. Нашата изложба може да бъде видяна до 29 ноември, така че да поканим публиката. Да, и аз ти благодаря и нека зрителите да заповядат.